Моля. Така, да отидем във Варна, където е нашия колега Петър Нанев. Преди да го включим, само да съобщя, че днес кръвният център в Варна работи извънредно, защото, както ви съобщихме и в BTV новините, Пламен, момчето, което се самозапали през сградата на общината, се нуждае от кръв, така че който има възможност и е кръвна група А, от това се нуждае Пламен в момента, да бъде спасен неговия живот. Това е важно. Да. Сега как протича протеста? Нанев, към теб. Здравейте, колеги! Викове, мафия, оставка и Киро вън огласяват централните улици на Варна. В момента протестиращите се събраха през сградата на общината, където се намираме и ние. Полетяха и едно-две яйца към сградата на общината. Може би изключително най-многолюдният протест според колеги от други варненски медии, както и от местното население. Тук са по неофициални данни, разбира се, над 70 000 души са излезли по улиците на Варна днес. Хората стартираха шествието си и мирният си протест, трябва да отбележим, изключително мирен протест, без абсолютно никакви провокации. Сега ще помоля оператора да покаже хората, докато ви разказвам как е протекал деня до този момент. Чувате и виковете, мафия продължават и не спират. Хората искат оставката на кмета Кирил Йорданов и се заканват, че няма да спрат да протестират и да излизат на улицата до момента, в който той си тръгне и издаде властта. Протестът тръгна от тук в 11 часа, мина пред катедралата. Там ви показахме в пряко включване как хората написаха с собствените си тела буквите, изписани България. След това продължиха към паметника на Васил Левски, където дадоха почет на Апостола по случай празникът 3 март, по случай освобождаването на България. След това продължиха по други улици и булеварди на града, за да се спрат отново тук пред общината на Варна, където отново и отново искат оставката на кмета Кирил Йорданов. Знаете, от по-рано през деня политическа партия ГЕРБ свали подкрепата си от господин Йорданов. Той заяви пред журналисти, че все още не е взел решение, ще го направи на извънредна сесия на Общинския съвет. Нямаме информация кога ще бъде свикана тази извънредна сесия и кога всъщност господин Йорданов ще излезе и ще каже на обществото дали остава на власт или си тръгва. В общи линии протестът е под три надслова и три така опорни точки има. Едното е не на монополите, втората точка е Кирил Йорданов вън и третата точка е изключително така. Десетки плакати видяхме срещу групировката ТИМ. Хората споделиха и пред нашата камера, ще имате възможност да ги наблюдавате в централната емисия новини, че групировката ТИМ е всъщност най-големия тумор на града и че групировката ТИМ държи най-големия монопол, а именно монополът на страха. Това са думи на гражданите на Варна. Уважаеми зрители, продължаваме да следим обстановката тук във Варна. Предполагаме, че хората от тук ще си отидат по домовете, но нищо не се знае. Ние оставаме с няколко екипа да наблюдаваме и да следим обстановката от Варна. Колеги. Благодарим ти за това включване и че ни направи съпричастен на атмосферата на масовия протест в Варна. За поредна седмица, за поредна неделя. Да. В Варна има най-много хора.